Здравейте! Днес ще отговорим на някои от най-често задаваните въпроси към NiceMac. Ако някога сте се чудили, това видео е за вас. Ако поръчам климатик от NiceMac, но монтажът се извърши от друга фирма или техническо лице, ще ми важи ли гаранцията? За купуването на климатик от NiceMac не ви задължава да заявявате монтаж от нас. Ако сами организирате монтажа на климатика, вие получавате 100% валидна търговска гаранция, ако са спазени изискванията за монтаж. Може ли доставка и монтаж на климатика да се извършат в един ден и да заплатя на техниците? Доставката на климатик може да бъде извършена в деня на монтажа от техническия екип, само ако климатика е заплатен предварително по банков път или с карта в сайта. Кога ще бъде извършен монтажът? До една седмица след доставката на поръчката. NiceMac изпраща SMS с данни и телефонен номер на техническо лице, към което е разпределен монтажа за допълнителни въпроси по ваше желание. Колко ще ми струва монтажа? Може да разгледате подробна ценова листа за монтаж на всички мощности на климатична техника в нашия сайт NiceMac. Може ли монтажът да се извърши на два етапа? Да, ако желаете техниците да извършат монтажа на два етапа и да положат предварително тръбния път, е необходимо да се свържете с наш оператор и да резервирате час.